Произвещаем период от 1 до 15 5 2012 година. Поднесени са 21 барени, от това 5 бутек, 7 отложени и 9 затворени. Най-много приявени барения се във връзка с осеверсиране на отлетуването и приявени барени да комуналят за косене на дрех. До общинският център за услуги в изминатите 15 дена, относно от 1 до 15 май 2012 година, били поднесени 17 барания за прием кайгъл на началното. Останен е прием на 6 граждани, докато другите са пренасочени поради съдържината и структурата на баранията. Що се отнесува до потушувачката на гориво в возният парк на общен Гергелия, скоро е на исто ниво, както и в предходния период. Во извещаният период от 1 до 15 петки нема одържана седмица на Совет, нема одържана седмица на комисия. От надлежност на възначалника донесени са 9 акти, от областта на човечки ресурси нема донесено. Во извещаният период уверения са изработени 62 за състоянието си на платка на данъците и комуналните такси, при 157 за данък на имот и 9 за комунална такса. Во извещаният период поднесени са 2 преставки. Даден е отговор на 2 преставки, при що едната е от предходният период и една е от. До извещения период от 1 до 15 петки постъпка за трудови данни за едини данни за жилище поднесени са две дарения, от кои и двете се решили. Надо за трудови на правен статус на 200 на дарени билети поднесени са 13, подобрени са и 29, останали за платени, фактически тие са внесени, не са добри, но смисъл на то, що това не са добри, не е точно да платят. За постановена инсталация на защо и пост на мокър и пак са прекъл, слога са за прекъл на пак, с едно барено има добрено. Користен е нашия порши за постановена гражданина, трябва да мога да бъде на нейната не са забрали, което не е барено. За полиция Лярни Старошини пред Билове на инвеститетския век, поднесе на Лидарния, беше да се чети за то, що има за останалите предходи. Полиция Лярни Старошини на площади за презентация и последване на тези, поднесе с Лидарния, где да се реши. За комунални работи и водна база, обвинен за спозване на период, по извещаване на представени за издаване на лиценции, автотакси, издаване на изнаби лиценции за автотакси, така и не е много важно. Ето нещо рекло в един период за коридори на град за защитие в Етабарни се подмигне Екиловски и Огни Кокат и двете реши. Поставка за издаване на този за постановление на инсталации и за защитие в Етабарни през Европа и пак не има. За користа на явни порушения за прошедение на вежда материали не има. Предмогостителски обекти изто така не има. За користа и на явни порушения за презентации на площа 1 одобрен и пред Свети Спас Църква, Свети Спас Църква, за вертикална сигнализация в моят извещен период, извършен с сигнализация. Светли за сигнализация, броя на таблици и стопа в оперативно 3. За интервенции по населените места,
Отпросъдили се най-много. Явно са пълни има доставени 42 дарения, от които Дергиели е 30, Бъдовица 4, 0, 6, 0, 6, 2. В отделението за урбанизъм, в период от 2 до 15 май, поднесено едно ново барене за градене, решени се две и останати две предходни периода. Одобрение за употреба. Поднесено едно барене, решено се. Изгоди от урбанистички планове. Има поднесено 57 барене, решени се 66 билети и на 16 предходни периода. Легализация. На безправни обекти, на урбанистически съгласности има изготвя на 34, а решение 40. Останате за решаване 2984. Урбанистическите планове, значи няма нова инициатива, само да изчезна. Урбано опремане на едно ново даване, решение 1 и останате 6. Елаборатор за животна средина. Има поднесено 2 барени, решено са 2 и има останата една предходна периода. Отделението за инспекция на тяло за команда работи единствено предприятие, паше се изпълнява и вашето живо съединение, това период от първите 15-15 година. Остава на инспектор за патен с ОК. Донесен на един записник за последен превоз и 101 записник има за автотакси превоз. Има една пресуда и една жалба. Комуналната инспекция има донесено едно решение за взимане на жива и крупна стълба. Исто така има донесено едно решение за тестуване на маси, исто така е донесен заключок с едно доставено палене и има една мандатна казва за доставане на гаражен материал на Яма Пружина. Остана на инспектор гаражен, донесен се 7 записи за констатация, 2 записи за извършуване и 2 записи за извършуване на странки. Останава на инспектор за животна средина, донесен се 7 записи за защита на животна средина и 4 записи за управен сортбук и също така донесен 4 решения с управенето за фото. Има и едно изискуване. Благодаря ми за работа на данъци и такси. Обработени са нови 53 данъчни приеви. Внесени са две нови решения, от които не са видят 718 дни. За данък на имат права лица няма нови решения. За данък на промето на движност и права внесени са нови 15 решения, от които минус от 5219 дни. За данък на мастерския подарък 15 нови решения, от които минус от 2431 дни. За изтъкниване на фирма, относно насих на дълни простори, донесени са 7 нови решения, от които минус от 30 000 денари и поднесени са 5 жалби. За користане на простор, предълъгният простор, донесени са нови 7 решения, от които минус от 118 880. За изтъкнуване на рекламни обяви област Синема, за користане на площади, едно бар, едно решение, близност от 4500 денари. За повърт или пренос чуване на публични хубави купателни средства има две нови решения, от които минус от 4544 денари. За решение за писана наплата не има. Наплатата за данък минус на физически лица до спората с описто от период лани е по-голема. За данък минус на правни лица е изход по-голема. За данък на промен на недвижимост и права за физически лица е по-голема наплатата. За данък на промен на недвижимост и права на правни лица е по-мала.
за разлика от данъчния период, за данък на наследство и подарък на вторички лица е по-голема. За комунална такса и стъкнуване на фирма, но нас е на дълна постройка на платата и по-мала за разлика от 2011 година. За користене на простор, подълния простор е по-голема. За стъкнуване на реклами от две области е по-мала. И за комунална такса за користване на площади и друг простор в градото е изто по-мала от данъчния период. Към извещеният период от 1 до 15-ти, териториалната противопожарна единица има излизано се вкупно на две интервенции, от кои едната на отворен простор, на Трева и Търска, непосредно близо на железничка пруга на Яворица, село Неравци, другата на обект Истопаво Македонски железници на Ленина на простория под Натон, на улица Борис Кидрич. Са две интервенции, техническа интервенция няма. Извършени ледоненните прегледи на ПП Возилото и ПП Опремелко на месте на Нова Силичка, що светло, пълни на екологическа ланта и ПП Возилото и ПП. В секторът комунална хигиена, паркът и зеленило, пазар и погребна служба. Работите в изминатият период се отбива тековно. Във работната единица комунална хигиена, в отделът на събиране смет, имаме мал пад в сите категории, освен в домакинства. На наредниот приказ, споредбено само с домакинства и правни лица, имаме пад от около 2%. Потрошувачката на гориво е намалена по камиони, се гледа. На другиот приказ е споредбено со изминатиот период по возила. Во работната единица паркови и зеленило, сезонски зголемена е активността на косење паркови, тревници и зелени површини. Кастрени дрва нема, садење цвекиња се сади во централното градско подрачје. Во делот на градскиот пазар, кај наплатена пазарична такса имаме тренд на зголемување од 2,41%, а кај на платени резервации на градскиот пазар имаме намалување на приходите. По погребната служба имаме 5 погребни услуги во градските гробишта Гевгелија и 3 во околните населени места. Во сектор с водовод и канализация се в овој период от 1 до 15 май, от 1 до 15 май се извършени следните интервенции. Брой на дефеци во приключни шахти и водовени шахти има извършено на 25 домакинства. Брой на дефеци на водовод на мрежа, директно на водовод на мрежа има на 7 места. Брой на дефеци на канализационна мрежа има на 8 места интервенира и брой на замяне на водовери на 4 места. Активност в Баждарица. Активенство градежна група имаме извършено на изграда на нови опири на градската гробища от 7 броя, поправка и санация на съобраќајни знаци от 10 броя, чистене на сливници на улица
7 ноември и маршал Тито на 40 Сливница. По-голема активност беше дадена во надводово, односно на каптажата во Пардейци, къде имахме голем работа по една недела. Имаше запушуване на целата измегу каптажата и резервуарът за населеното место Пардейци во дължина по 300 метра изкоп и замяна на запушените места. И активност во Пардейци исто. На самият бунар беше монтирана пумпа за хлориране с директно обрезгаване в самия систем, с инектор пумпа. И една активност по-голема имаше на булева Гевгелия от страна на групата за канализация. Главният колектор ще имаме по бульвар Гевгелия негде. На горният бульвар до солидарни загради и това. Комерциално наплатните финанси в комерциалния сектор, фактурирането и наплатите към физическите лица в периода от 1 до 15.05.2012 година изнесува 4 066 997 лири, където е отпочнато и фактурирането за месец четвърти конкурисници с Адмиравци. В овой период вкупно фактурирано вода има 1 538 160 денари, канализация 481 627 денари, смет 823 239 денари и други назаместоци 1 223 971 денари. В истият период наплатено от физически лица има 1 748 336 денари. Конправни лица, фактурирано вкупно 2 163 196 денари, от кои вода 984 608 денари, канализация 379 685 денари, смет 530 810 денари и други надоместоци 268 093 денари. В истият период наплатено е 1 205 893 денари. В отековният период вкупно са доставени 600 опомени кон домакинства и 100 опомени кон фирми. В отековният период договори за плакени на рати има вкупно 7, просечен брой на рати 12 и поднесени са 20 тужби кон фирми.